Въвеждането на еврото идва с много въпроси. Как ще се отрази то на бизнеса ви и от кога започва промяната? От 1 януари 2026 година банковите сметки и кредити в лева ще бъдат автоматично превалутирани в евро. Всички левови сметки ще бъдат автоматично, безплатно и еднократно превалутирани в евро по фиксирания курс на БНБ. IBAN номерът на левовите сметки остава същият, само валутата се променя на евро. Компаниите с дублирани сметки в лева и евро могат да закрият едната безплатно до 2 месеца след въвеждането, а безкасовите плащания след приемането на еврото всички ще се извършват само в евро. Кредитите в лева ще се преизчислят автоматично в евро по фиксирания курс. Ако кредитът ви е с фиксирана лихва, тя остава същата. Всички промени се случват автоматично, сигурно и без допълнителни разходи за бизнеса ви. Следете ББР за още полезна информация и подкрепа в прехода към еврото.